24 часа преди началото на футболната среща, екипи на полицията и жандармерията пазиха ключовите локации в центъра на София за пристигащите фенове на Айнтрахт Франкфурт. Присъствието на органите на реда продължи през целия ден. За абсолютно всичките събития е създадена необходимата организация в СДВР за контрол и регулиране на пътното движение и за охрана на обществения ред на територията на София, като полицейското присъствие ще бъде на цялата територия на София, още от малките квартали и с приближаване на центъра, това присъствие ще стане доста по-значително и по-видимо за гражданите. Масовото охраняване изненада както българите, така и гостуващата агитка. Как ще оцените мерките за сигурност тук? Страшни. Добре. Да, екстра са. С високо чувство за сигурност. Като има толкова полиция, знам, че има нещо. Се е случило и затова има такава толкова много полиция. Но съм спокойна, защото и моя зет е полицай. Много различно е посрещането ни навсякъде. Има доста охрана. Знаем какво се говори за нас, но не сме дошли за такива неща. Тук сме, за да се забавляваме. Доста е страшно. Има много полиция навсякъде. Вероятно е за сигурността, но си е страшно. Мерките за сигурност ще останат до приключване на всички събития.